Производителите заплашват да затворят жълтите павета до вечера. Има ли какво да се направи от законодателна гледна точка? Явно с правителството няма диалог. Вижте, напротив, друго ни уведомяват от правителството, че има диалог. Дори имам уверението, че до обяд ще го решат. Нека да видим какво ще решат и след това ще коментираме отново. Ако не, какво ще направите? Нека да дойде обяда, след това ще коментираме отново. Те казват, че до 12 са се го решили. Нека да видим как ще го направят. Има ли как да се направят законодателни промени, така че субсидиите да не ходят в някакво фирми? Нещата са доста по-прости. Значи това трябва да го видим законодател. Сега нещата са доста по-прости. Става дума за едни обезщетения, които искат, нали, за тези тонове, които са в България, и цената, разликата в цената. Нека да мине обяд и ще коментираме. По въпроса за закона съдебната власт, с който се цели замразяване на механизма за разследване на главния прокурор, имате ли... Как замразяване? Няма такъв проект. Има законопроект, който изисква няма да се нещо. Направи... Не замразяване, напротив. С законопроекта в момента директно почва разследването на главния прокурор. Имаше една разлика, че изчистен механизма как се разследва главен прокурор. В случая господин Саров е зам главен прокурор, изпълняващ длъжността главен прокурор. Имаше пропуск, който изчистваме в момента и разследването тръгва веднага. Преди няколко дни премиера Денков каза, че вече е готов с текст за споразумение за управление към ГЕРБ. Не мога да коментирам. Не питам ви, тъй като на практика Борисов каза, че на практика сте в коалиция с ГЕРБ и с ППДП. Каквото ги подкрепяме, сме го показали, ясно сме го изразили. Благодаря ви.